Къде е майка ви, бе? Да не дойде някоя ала байка. Здравейте, твичери! Днес ще правим нещо много интересно. Ще пускаме подводен дрон. За тези от вас, които не знаят, това е нещо средно като подводница, само че с огромен кабел, 30-40 метра, който може да го пуснем под водата. Ето как изглежда подводният дрон. Все едно се изнасяте да живеете в Италия с огромен куфар. Хайде да видим, че и на мен ми е много интересно, за първи път виждам такова нещо. Колегата Цветан го е пробвал няколко пъти, той поне може да го управлява. Избрахме прозрачна вода тук, кристална, на петте могили. При да пуснем подводния дрон ще подсъкаме малко костурчета, защото на него му кълват доста добре, вече имаше 3-4 удара и един изваден. И един приличен каза, че му ударил, видяхме едно щукле и след това пускаме дрон. Ето и първата риба. Мини, разписа. Мини костурец. Цветан разписа, аз ще търся штуки и май ще съм капо, съдейки по размера на костура, който той хвана. Я дай го видим. Чакай. Ето и първата рибка. Спасихме капото. Той го спаси преди това с слънчак, де. Аз ще мятам за по-едри костури. Да, бе. Уха! Това е цяла лодка, че е толкова черанджийска лодка. Другия надзене, лошки, с кабела малко трябва да изпълваме, като го пускаме. Тоест не е бежично, а е с кабел. Другия е бежичен, ама той е надводен. Да. За сканиране на... Ай, това какво е? Това са VR такива, но сложиш и го пускаш, пускаш го вътре в функционалностите и като си въртиш главата и той се управлява така с главата. Сериозно ли е? Да. Смяте. Слагаш телефона отпред и си е такова цайс. VR цайс. Някакъв хубав, не ма. Пробвал ли си го? Не, не съм още. Това ще е мега яко, човек. Трябва да го пробвам. Да може да си гледаш рибите. Да. Само да кажем, това не е платена реклама. Цветан си го е взел със собствени средства. То даже няма такива в България. Ти откъде го поръча? Ми от Финландия, мисля. От Финландия. Няма да споменаваме колко пари струва, но не е 200 лева. Джойстика е като Xbox, само че на стероиди. Доста по-голям. Я да видим и самата машина. 4K камера и 2 LED отпред за... Охо, сега ще пуснем и фаровете, хора. Долу има сонар. Отдолу е с вграден сонар. Той се има... маха като дипър, като тя се развива. Да, т.е. имаш камера, фарове и сонар. А, то същия като дипър, бе. Може да се хвърля, да, като такова. Като дуит. Яко. Яко. И това е магнитче за релиз, бейт релиз. Ако искаш да си пуснеш примамка. Примамката, да. В смисъл слабо е магнитчето. Той това се слага и трябва да го вържа за влакното, ако скъсаш. Да. Пробвах да го прищипвам така самото влакно, нали, с магнита, обаче не ляга хубаво и е много слабо и не го задържа. Трябва да се измисли някаква друга схема. Никаш не е добре измисля. Обаче куфъра е мега як. Тоа сега на телефона ще може да гледаме какво се случва в водата. А е тази джиджавка тук каква е? Това е контролера, където се влага за него и управлява към телефона. То ще ни трябва и него. Пуска Wi-Fi. А с това какво правиш? Пускаш Wi-Fi? И той се връзва, нали, не го връзваш за... от едната страна. За кабел. За кабел от другата дрон и си го управляваш. Колко метра кабел имаш? 70. Е, ми предостатъчно. Има деца и вика... удължение, може още толкова. Деца вика и на морето не мога метнеш 70 метра. Мога да сложиш още толкова и примерно 140-150. Да. 50, да. Ама кажи как почнеш. Почва. Че не виждам. Към камерата ли гледам? Къде е камерата? Ча ви е. Здравейте, твичери! Днес ще пускаме дрон с VR очила. Нещо, което за първи път се прави в България. Не ви виждам и говоря горе-долу на слуки. Ето го подводния дрон. Тежи около 4-5 кг. Това са VR очилата и дистанционното. Сега продължаваме и го пускаме това във водата. Има кабел 70 метра, има и фарове, така че ще може да гледаме какво пускам. Ако ви е интересно, още от самото начало дарете един лайк и се абонирайте за канал. Айде да действа! За Wi-Fi-а. Там... и го връзваме, тук трябва да е яко здраво. Дистанционното си връзваме. Има ли предпазители да влизат водорасли в? Да, не, тези, които са пластмасовите, също. Клапите. И са метални перките, принципно. Учител и това може някакъв си вържене. Въпреки че да, някакъв да не. Ага.
да не падне си връзва. Е, доста, доста интересна технология. Аз поне лично за първи път виждам такова нещо и ми е доста интересно. Сега ще го тестваме, ще ви покажа кадри от него, когато Цветан го тества за първи път в един развъдник с пастърви, да видите за какви кадри става на въпрос. Част от кадрите за моите видеа от пастърви са тези, които аз снимам с дрона на платеното долу ниско. Но наистина уникални снимки могат да се направят, а както виждате не е лесно за носене. Цял куфър мъкнем. Тоест ние ще наблюдаваме какво се случва на телефона. Супер! Това вече може да видим дистанционното записи, работи и снимки. Да. Ти показва, нали, левела как е самия дрон, колко дълбочина долу. Спит, нали, разни такива работи. Еми, супер, супер, супер яко. Дай го пробваме, видим дали ще намерим някаква риба. Избрахме най-чистото място да тестваме тази извънземна технология. Охо, вече се вижда какво случва под водата. Първо го развиваш кабела. Еми да, защото иначе трябва движение някъде да го развива. Аз няма каричка, след сикане трябва да взема и така съм да се развива. Въртяща или поне по-лесно после да се навива. Да. То това се изстрелва като тюлен, бе. Има ли виж на видение? Да, да, гледай как хвърля. Така да го потапяш ли? Да, да. Уоу! Тюлена! Е, кава трябва да му помагаме. Докато тръгне, иначе его, мога го пуснеш да записва вече. Я да пуснем фаровете да видим дали няма, защото е леко мътно. Чекай да го... О, въпреки че се вижда перфектно. И вижда се като приближи. Дали ще има костурчетата, виждате се? Ще да видим фаровете. Го отнесе, батко, некоя штука 20 най-дъртата. Е, не, има някаква такова, държи го на фарове. Карахме го под водата, сега ще видим аз само, че малко тук ще го разпъвам и ще му помагам. А, ти се опитваш. Тръгнах да падам във водата. Това я дърпа, бе, че. Това е средната, не ще го бързо. А? Де, не! Това я дърпа, бе, че. Уха, ти бая го изчезна, бе. Отиде, хе, много надалече. Е така, мога да завъртиш и да видиш тук. Или искаш да го гмурнеш на голяма дълбочина. Леле, гледайте хора как дърпа. Няма дай ряз. На колко метра си са? 2 метра и половина. Майче, ако го закачиме, трябва да се гмуркаме тук. Пратихме го на около, може би, 20 метра. И повече. Разпъна всичкия кабел. Да, гмурни го на най-дълбокото. Чакай да го зумна. Потопи ли го? Да, потапи го да видим на колко метър ще може да го вкарам. Може до 30 или 40. 30-40 метра. На панчака съм го вкарал на 8 или 10 метра. Верно ли, бе? Не видях големи водорасли. И се приключи. Аз сме на 4 метра. На 4 метра го сваляш? Има дълбочинка. Още не видяхте го дъното вече. Стигна ли? Ето, да. Горе-долу там, дето хвана костурчето, е толкова. 4-5 метра. Вижда ли си дъното? Вижда. Тръгай към нас да видим дали няма има някоя риба. Те рибите са е там в оня залив, ама там има много водорасли. На колко метър си? 30.
То по-скоро, ако го оставим, може да дойдат да любопитстват рибите, да. Те па тия... Принципно говорят, че не се плашат. Да. Защото е той скапче такова. Не, мега яко се вижда. Трябва да се направя на камерата. Да, видим после при мамките как се виждат в водата различните цветове на различната дълбочина. Ти дрон управлява ли си? Да, да. И това е по-сложно. Аз даже съм правил. Правил си дрон? Ето го. Пак мина някакъв голям костур беше. Да, бе, голям ли е? Да, да. Ето като точно вляво от гумата. Е да застане малко. Я застани малко и стоя на едно място. Мина още един голям костур. Предишният беше малък, сега ще застанем около гумата и ще ги дебнем малко. Некой батко сома му 120 кг, ако е лапне тази шамандура. Гледал ли си оная снимка, където един сом се е задавил с една топка? С този кабел не знам дали ще мога да го изкарам. Е, тук е яко са, къде си го вкарам. Той е тук за мина някак. Ай сега да видим хора как виждат штуките при мамките. Фърляме дедфолта. Агресираме малко дрона. Е, сега хора ще видим как штуките виждат штукарските примамки. Я да видим. Аз ще ги пусна. Е, така е тука. Приключихме с тестовете, хора. Ако видеото с подводния дрон ви е харесало, ударете по един лайк и ни пишете как може да го използваме. Да вържем ли примамка за него, да го ползваме ли на морето или какви други приложения, или да вържем някаква примамка и да я влачим, примерно да ловим штуки с него. Дайте някакви идеи как да го използваме. Надявам се, че това видео ви е харесало и не забравяйте да натиснете subscribe бутона. Ай!